уважаеми дами и господа! Моят въпрос е към вицепремиера господин Дончев. Уважаеми господин Дончев, вчера Народното събрание прие окончателно Закона за бюджета за следващата година. Естествено, аз няма да ви връщам към продължителната дискусия, която се проведе по отношение на бюджета. Въпросът ми е свързан с един конкретен детайл от този бюджет, на който според мен, пък и не само според мен, не беше отделено необходимото внимание. Това е ефектите от усвояването на европейските фондове. В редици изказвания и публикации на медии, както в България, така и в Европа, беше казано, че предстои урязване на предвидените за България европейски фондове. Въпросът ми е свързан с това, какви ще бъдат ефектите от това урязване, ще повлияят ли те по някакъв начин на приятия вече бюджет и на финансовата стабилност, която е заложена в схемите на този бюджет. Искам да ви напомня, че в доклада към бюджета, който съпътства проекта, е предвидено за следващите 3 години ефект, и то значителен за някои отрасли, от усвояването на европейските фондове. Например, общият ефект, който се измерва с увеличаване на брутния вътрешен продукт 3,3% за 3 години. Ефекта върху вноса 6,7%. Ефекта върху частното потребление 3,3%. Ефекта върху частните инвестиции, забележете, 13,6%. Ефекта върху заетостта 2,2%. Ефекта върху средната заплата 6%. Връщам се към въпроса си. Ако това не се случи, защото бюджетът е направен при презумпцията, че всички предвидени европейски средства трябва да бъдат усвоени за този период, ако това не се случи, какви ще бъдат негативните ефекти от редуцирането на средствата за България от Европейския съюз? Благодаря, господин Имамов. Заповядайте, господин вицепремиер, за отговора.